Инициативата е днес да съберем всички двата клуба, украинците и нашия клуб Бонония, за да обявим пред видинската общественост това, че при нас дойдоха едни истински приятели, на които ние се възхищаваме и винаги казваме едно и също. Те са в топ-5 на света като държава в кану-каяк. Ние от тях можем да научим страшно много неща. В същото време какво им помагаме ние? Ние сме отворили хангарите, обятията сме отворили и сме дали възможност всичко да ползват нашето, докато им купиха, им докараха нови лодки, в които те гребат и улесниха малко нашата материална база. С тях сме по цял ден. Живеят в Ровно, тренират по 2, а и по 3 пъти на ден, ползват нашата моторница, ние учим от тях това, което не знаем, те учат от нас това, което те искат да научат от нас. Всичко е перфектно, всичко върви както трябва. Не сме мечтали, че такъв, скоби казано, лагер ще имаме дългосрочен с самите украинци. Днес решихме да съберем двата клуба, трите клуба, защото те са два клуба, и да покажем, да се снимаме заедно и да покажем на нашата общественост новите придобивки, които те получиха. Ние също 4-5 лодки благодарение на фондацията и на нашия председател на клуба. И от това, освен да сме щастливи, нищо повече. И искаме съвсем официално да обявим пред целия град, че другата седмица, в събота, дата 16, ще направим едно съревнование, едно състезание на плажа на Баба Вида между четирите клуба, и един ще се включи в състезанието, ще микстваме състезанието така, че всеки, който погледне отстрани, да му е приятно и да максимално да се така изкефи, както казват децата. Да благодаря на всички приятели, познати, непознати, съпричастни към каузата, с които успяхме да съберем по-голямата част от парите, за да подсигурим лодките, които наехме, за да тренират децата от Украина, както и наши деца, и също и лодките, които закупихме. Благодарности на мистър Юрген също, който помогна с финансови средства за още две лодки. И без тези хора това нямаше как да се случи. Колко са наетите, колко са купените? 10 лодки наехме за месец време. Има възможност за още месец, може би, да ги задържим. И 4 закупени нови лодки. Нещо, което може би на тази база не се е случило последните 20 години. За преди това не знам.